Екополитика да, екотероризъм не. Екополитика да, екотероризъм не. Едно, две, три, четири, за пет. Ако искаш да се правиш на зелен, ако искаш да се правиш на зелен, в агресивно тиражираните лъжи от политически клуб Екогласност и други псевдоекологични организации има всичко друго, но не е истината и грижата за хората. Тези лъжи прозират политически интереси, опити да се навреди на имиджа на страната пред европейските институции и напълни да се пречи за нашата работа и не на последно място реална заплаха за постигнатите социални придобивки на работниците. За това е този митинг. Ние искаме да ни чуят управляващите. Господин министър, искаме да не се подавате на екорекетьори. Призоваваме легитимните държавни власти да защитят нашите работни места и да отговорят на въпросите ни. Кой стои зад атаките срещу нашите работни места? Как и от кого се финансират тези политически клубове и организации? Кой има интерес да дестабилизира индустрията и държавата? Последните месеци бяхме свидетели на много тежки инсинуации и манипулации. Подред в медийното пространство, с допълнителни внушения, се твърди с повод и без повод, че видите ли, мините, металургията, за тежката индустрия нямала бъдеще. Тя замърсявала толкова много, че половете изжертваме на полза на природа. Искам много ясно да ни чуят днес. Зеленото стана много модерно. Зеленото обаче в такива едни парични знаци, а не в зелена технология, не в екологични стандарти, които ние твърдим, че спазваме отдавна. И международни проверки и вътрешни одити доказват постоянно това. И този, който се интересува наистина, знае, че това е вярно. Този, който иска да провери, знае, че винаги може да го направи. Ние сме там. Вие работите в тези същите градове. Тоест живеете в тези градове, в които работите. Има ли в Челопеч 200 напукани къщи, някой да ми каже? Има ли на Тасарел Медет аерозоли? Има ли някъде в Арубис такива? Има ли в Каолин проблеми? Има ли в Ластемет такива? Ние ще продължим да подкрепяме развитието на мидната индустрия, защото тя показва, че дори в период на криза расте. Така че ние имаме ясна стратегия, ще продължим да подкрепяме този сектор и няма да се поддадем на провокации от екологични организации, които всяват спекулации, без тези спекулации да са подкрепени с нито едно доказателство. Има институции в тази държава, те се грижат за опазването на околната среда и спекулации от неподкрепени с доказателства няма да ни накарат да променим своята политика.